Решихме да направим реален тест, не рекламен трик, а истински експеримент. Взехме технически камък, сложихме сок от лимон. Хопа! След това кетчуп за разкош, пюре от тиква, после оцет и накрая вино. Червено. И така, всички тези неща се случват в кухнята. Сега разбъркваме добре. Абсолютно всичко. Ето така. Оставихме ги да постоят 20 минути така разбъркани. После с няколко движения на кърпата избърсваме повърхността. И сега последно още едно движение ми остава и мисля, че ще бъда готова, за да видите, че нищо няма да остане на плота. Готово! Никакво петно, никаква следа. Няма нужда от специални препарати, няма нужда и от притеснения. Избери плод, който наистина е направен за ежедневието. Техническият камък е избора на професионалистите. Разгледай всички наши предложения на aircommerce.bg.